Добре дошли на новия ни епизод, свързан с имунната система. Ако предният епизод ви е бил полезен, този също ще е такъв, защото за всеки един епизод, който правим, ще добивате повече представа за това какво представлява вашата имунна система, кои са основните фактори, които й влияят. А темата на днешната ни среща е как да възстановим слабата имунна система, което беше един от въпросите, които ми зададохте след първият епизод. И така, нека да започнем с това, че с възрастта на човек той започва да губи силата на своят имунитет и неговата имунна система не реагира по начина, по който тя реагира, когато е бил на по-млада възраст. Както повечето от вас знаят, децата имат много по-силна или по-адаптивна имунна система и всички вируси, грипове, и бактерии, с които те се срещат, дори да ги разболяват, те се справят много по-бързо и много по-лесно с тях, имат много по-малко странични ефекти и съответно влияние във времето. Хубавото на тези сблъсъци с негативните агенти, както ги наричаме, с тези болестотворни вируси, бактерии и други микроби, че когато се срещнат с нашата имунна система, както стана вече дума, нашите лимфоцити и особено Б-клетките, които са част от нашата имунна система, имат памет. Те имат тази уникална памет, която запаметява както самият вид на агресора, така и начина по който тялото се е справило с него. Абсолютно цялата гама от химически вещества, които тялото произвежда, киселинността, която трябва да произведе, ензими и всички фактори, които участват в унищожаването и неутрализирането на тези негативни фактори. И какво се случва с течение на времето в човешкото тяло? Първо, броя на лимфоцитите пада изключително много. Тоест, колкото повече човек живее, на колкото повече години, толкова повече броят на неговите лимфоцити намаля с времето, а това съответно са основната ни част на нашата армия, с която се справяме с всички тези вредители. Б-клетките, както споменахме, са тези, които носят паметта, т.е. които запомнят, но с времето дори и те започват все по-малко и по-малко да работят правилно и дори в по-ранната възраст на човек да се е сблъскал с някакъв вирус, който или бактерия, или някой от тези лошите и се е справил с тях, то на определена възраст, след 60 години особено, тези Б-клетки вече не работят толкова ефективно. Затова е важно да разберем какво да правим, за да може да възстановим поне част от тях или да работят на доста по-добро ниво. Те клетките са друга част на нашата имунна система. Те са така наречените убийци, буквално са рицарите, които се справят директно в сблъсък с лошите патогени и техният брой също намаля, така че е отново важно всички тези видове бойни единици да са в достатъчно количество и качество, за да могат да поддържат здравето на тялото. Фагоцитите, за които стана дума и в предното ни видео, те директно изяждат остатъците и самите бактерии и вирусни клетки, а също са изключително полезни в справянето с болните клетки и те унищожават и дори собствените болни клетки на човек, остатъци, които са непотребни, остатъци от вируси и бактерии. Така че всички тези и антителата, които също са познати, цялата тази армия с времето качеството и количеството й просто намалява. Кое е онова нещо, което всъщност най-много ги неутрализира или по-скоро направи нашата имунна система да не работи правилно? Освен, разбира се, чисто възрастта на човек, ние самите също помагаме за този процес да се случи и то доста по-бързо и млади хора сравнително, особено в последните години, да страдат от такава лоша имунна система или недостатъчно добра. А това са приема на антибиотици. Знаете, антибиотика означава това, което убива живота. И тъй като антибиотика е свързан основно с ние го приемаме чрез течност, т.е. някаква форма на таблетка или капсула или каквото ще е, но той започва да действа именно в нашите черва. И това, което антибиотика прави, е да убива, буквално убива, унищожава цялата гама, целият спектър от бактерии. Антибиотика не е нещо, което убива вирусите.
Така че то унищожава всички бактерии, които се намират в нашата чревна флора. А именно бактериите в нашата чревна флора, в нашия микробиом, създават 80% от всички тези защитници, т.е. от нашата имунна система, от клетките, които се борят с вредителите. И какво прави антибиотика? Освен, че унищожава лошите бактерии, с които трябва да се пребори, което е така, той унищожава и добрите бактерии, които са в пъти повече и освен, че те са необходими да помогнат като част от имунната ни система за унищожаването на лошите, тяхното количество като спадне, те не могат и да произвеждат и от другите клетки, които са необходими за още по-мащабната защита на тялото. В това число може да сложим и всъщност това е като отделна категория, но химията и всичко, което е свързано с индустриалната химия, от боклуците, токсините, които са навсякъде около нас в нашата околна среда, особено ако живеем в големия град, през пластмасата, през всички тези остатъци от пестициди, хербициди, които ги има навсякъде във всички храни вече, това съсипва отново нашата чревна система, флора, фауна и се отразява и върху имунната ни система, тъй като постоянно ние ги приемаме чрез храна, вода или въздух и нашата имунна система е постоянно на щрек и в едно непрекъснато състояние на стрес да се опитва да ги пребори. Предразположение, разбира се, имат някои хора, т.е. дали генетично, дали с някакви, поради други причини, те имат малко повече предразположение, да им е по-слаба имунната система, така че това също е фактор. Лекарствата, особено стероиди, неща, които са обезболяващи, специфично за нашите дни е, че се увеличават броя на всякакви алергии, автоимунни състояния, поради което се изписват огромен брой лекарства, кортикостероиди и други стероидни и нестероидни лечебни средства, които влияят изключително зле на нашата имунна система, унищожават част от нашите клетки, но отново, повтарям, това е една химия, една токсична среда, в която унищожава най-вече добротворните и здравите клетки в нашата чревна система, а оттам се срива и всичко друго. Защото ако помните, основният фактор за слаба имунна система това е стрес. Но както казахме, стреса може да бъде различен като произход. Дори антибиотика създава стрес. Химията, която вкарваме в тялото, създава стрес. Всички лекарства, които вкарваме в тялото, създават стрес. Тоест стреса не е само това, което наричаме някой, че ни ядосал или имаме страх, а онези неща, които също предизвикат същите симптоми на тялото, но чрез някаква външна или вътрешна дори намеса, химическа, физиологична и друга. И така, какво можем да направим, поне в някакъв времеви кратък диапазон, за да си подпомогнем и слабата имунна система. И разбира се, както всички видеа, трябва да приемете това видео просто като образователно видео, като нещо, което ни дава допълнителна информация, а не като директен съвет, който трябва да следвате от А, Б и С, както някои биха направили. Не, моля ви, приемете го просто като едно парченце пъзел от цялата поредица, която бихте научили от тук нататък и вие като информирани хора ще направите най-добрия избор за вас, ако трябва с консултация с лекар, с имунолог или с човек, който може да ви помогне, за да направите най-добрият избор, какво точно трябва да вземете във вашето конкретно специфично състояние. Има хора, които имат специфично състояние и те трябва да се съобразяват именно с него, а не с общите правила, които са валидни за повечето хора. И така, номер 1 списъка на нещата, които може да направим, е коластрата. Сигурно всички сте чували за коластрата, но това е млякото, което бозайниците дават първо, когато родят своето мъничко. Тоест, в това специфично мляко, то всъщност дори е по-малко мляко, отколкото е един коктейл от всякакви полезни вещества и най-вече антитела, които изграждат и дават на това новородено първата основна защита, тъй като то вече е навън, извън майката и трябва да се справи с всички тия неща, които до този момент не се е справило, като вируси, бактерии и всякакви микроби. Затова в коластрата има огромен брой от тези антитела, които са необходими за оцеляването. И затова е важно децата, когато се родят, майките, разбира се, ако нямат някаква здравословна причина, да кърмят своите деца. Кърменето е един от основните източници на полезни антитела и всички основни вещества, които са необходими в кърмата, за да може детето и оттам вече порастващия човек да изгради в себе си първата и основна защита, имунна система.
Много накратко съм си подготвил просто няколко неща за коластрата, които просто са отразени като подточки тук, които са по-скоро и за мен, но и за вас да си, така, когато слушате това видео, да си фокусирате вниманието. Но коластрата защо е важна и защо е полезна? Тя заздравява чревната флора, както казахме, е изключително важно чревната ни флора да е в оптимално състояние, без здрава чревна флора, без микробиома, тялото ни никога няма да е здраво. То ще страда от изключително сериозен брой заболявания, плюс автоимунни заболявания, плюс алергии и какво ли още не. Така че подсилва имунната система и чрез подобряването на тези, на чревната ни флора и чрез това, че в коластрата има пробиотици, има тези протеини, антитела ИГГ и ЛГА, които са първите ни основни, как да кажа, основните ни маркери за това в какво състояние се намира нашата имунна система. Съдържат се изключителен растежен фактор, т.е. това е протеин и плюс лактоферин, които подпомагат растежа на човек и растежа въобще на клетките и на тъканите на човек. А разбира се, желязото е и този лактоферин, той ни служи за свързването и усвояването на желязото в тялото, което пък е важно за почти всички функции на тялото, включително дишане и кислородното окисляване. Регенериране на клетките, най-вече поради тези растежни фактори, които има в коластрата, много по-бързо се възстановяват и хрущялите, и мускулите, и тъканите като цяло на човек. Забавя се стареенето поради всички тия фактори, подкрепя дори мозъчната функция, което е така сравнително много изследване, и настроението. Особено хора, които страдат от депресия, от лошо настроение, липса на енергия, това би им помогнало в някаква степен. Разбира се, да не се счита, че това е някакво универсално лекарство, просто това е една малка част от нещата, които бихте направили. Само да отбележа, че коластрата все пак като добавка и като нещо, тя се извлича от телешкото мляко, т.е. от кравешката кърма, с която кравите, разбира се, хранят своите теленца, но тъй като в различните добавки има различно количество коластра, когато вземете подобно нещо, моля ви, започнете с по-малки количества, за да видите как реагира вашето тяло. Има хора, които са по-сензитивни и могат да имат някои реакции спрямо коластрата, като разстройство или нещо друго, което могат подуване дори, но това пък ще ви покаже, че точно това ви е необходимо, тъй като обратната реакция на тялото показва, че има нужда от това нещо, но просто трябва да се регулира количеството и да се започне с по-малко количество, за да може тялото да се адаптира, да започне процеса на прочистване, на подпомагане и след това вече да се увеличи, ако трябва, дозата. Киселини. Сега, киселини! Но киселините са изключително важни. Тоест, киселинната среда в нашия стомах е изключително важна, за да унищожи патогените, вирусите и бактериите, попаднали чрез храна, вода и всичко, което сме вкарали в устата си. Ако нашето pH в стомаха в стомашната ни, именно в стомаха е малка, т.е. всъщност не малка, а тук pH-то е голямо, т.е. тя става по-кална тази среда, тогава не можем да унищожим по-голямата част от тези патогени. Те преминават свободно към червата, откъдето вече, когато човек има и пропускливи черва, а особено ако имаме сериозно, сме пили антибиотици, подложени сме на химическа атака, непрекъснато боклуци, отрови и токсини, огромна част от нас имат пропускливи черва и оттам те влизат в цялото тяло. Така че киселинността на стомаха е много важна. Затова ще направим отделно предаване, защото има огромно неразбиране, че трябва човек всъщност да има киселинност, т.е. да му е много ниска киселинността и да има много добра киселинност в стомаха, за да може да се разгражда както храната, така и да се убиват. А ние непрекъснато тъпчем антиацидни хапчета, защото имаме герп или други разстройства, които ни правят неприятно усещане в горната част на тялото, но по този начин ние правим тази киселинна среда първо неблагоприятна за самите нас и второ благоприятна за бактериите и за вирусите. Така че там дори трябва да действаме как? Най-добрият начин е ябълковия оцет или други. Фолиевата киселина също увеличава киселиността в стомаха, без да натоварва хранопровода и другите ни части.
и други неща, които ще говорим, като бетеин на хидрохлорида, който е специфична добавка, но за него друг път. Ферментираните храни. Прекрасно. Всичко, което е ферментирало без добавки, без консерванти, е чудесно за вашите черва и съответно за вашите биотици, т.е. пробиотици. Увеличава се тази маса от бактерии от микробиома и те подобряват както и вашата имунна система, така и вашето настроение. Диета, хранителният режим е много важна част, тъй като при спазване на определена диета, както премахване на някои храни, така и дори на така нареченото гладуване, което не обичам да използвам като термин, но по-скоро хранителен режим, свързан с удължаване на времето, в което не ядем, или сме махнали нещата, които създават проблемите ни, тогава това ще облегчи много нашата имунна система и тя няма да се бори. Най-малкото има хора с огромна непоносимост към храни и тази непоносимост създава допълнителен натиск върху нашата имунна система и за това ще имаме отделно видео, тъй като вижте колко много комплексни са нещата и не може да го обхванем в тези кратки, но трябва да са изтегнати видеа. Сън. Изключително важно е човек да спи. Ако човек не спи и няма достатъчно мелатонин, естествен, не този, който приемаме като добавка да спим, също натоварваме имунната си система. Това има изключително много медицински изследвания по тази тема. И стреса, който няма как да не го подчертая с 8 удивителни. Първата, най-важна и ужасна причина, поради която имунната ни система е в това неблагоприятно състояние. Както казахме, стреса може да е всякакъв вид, но за тялото няма никакво значение какъв е стресът, то просто изживява стрес като нещо, което трябва или да преодолее чрез борба, или чрез бягство. Но тогава имунната ни система се срива и вирусите само това използват. Проблема е, че ние сме постоянно в стрес. Така че, уважаеми, използвайте тези неща, използвайте цялата тази палитра от информация, която ви даваме, за да подобрявате постепенно и да вземате най-доброто, което можете във вашите условия, с вашето индивидуално състояние, така че да подобрявате собственото състояние. И разбира се, бонус, който в случая е това, което не трябва да правим, е свързано с диетата и хранителния режим. Забравете за захар и въглехидрати. Ако имате слаба имунна система, ако се разболявате често, изключете захарта поне за няколко месеца и всички сладки неща, които съдържат въглехидрати, или ги намалете до минимум, за да може да подпомогнете оздравителните си процеси. С това видео ще приключи, но както споделям, тези видеа продължават. Ако ви харесват, моля ви, ударете по един палец. Това е толкова малък жест, но за нас много важен, за да може да подпомогнем това видео, да се стига до повече хора. Споделите го в социалните мрежи, както във Facebook, така и най-вече в YouTube, където се излъчва това нещо. И до нови срещи!